Във вчерашния ден ние получихме сигнал от фирмата, извършваща дейности по сметосъбиране и хигиена в град Русе, за изваждане на отпадъци, поставени в чували от съдовете за отпадъци, разпиляването им на територията на града. Съответно всичките видеоматериали, снимкови материал сме предали на компетентните органи и се надяваме извършителите скоро да бъдат установени. Как се го обяснявате това? Това, за съжаление, не е първият единствен и единичен случай. Случаите са много назад във времето. До сега не сме ги оповестявали масово, но смятам, че всеки трябва да има гражданска позиция, тъй като чистотата, хигиената на града са важни за всички жители на град Русе. Никой не желая да ходи около отпадъци, разпелени около съдовите или пръснати в градинките. Им е много странно поведението на хора, които го правят точно с тази цел. Има ли съмнения, кой стои зад това? За момента не. Надявам се органите да свършат работата и да разберем повече подробности. Такива хора подлежат ли на санкции? Съгласно закона за управление на отпадъците има санкции и за физически, и за юридически лица. Санкциите са в различен размер, без да твърдя, че ще цитирам точно цифрите. Те са от порядъка на 500 до 1000 лева при първо нарушение за физически лица и мисля, че бяха от 1000 до 5000 за юридически. Но те са описани в законовата база, така че когато се установят извършителите, те се санкционират. Видеонаблюдението помага ли? Да, определено. Ние затова всяка година го надграждаме, увеличаваме броя на камерите. Освен това се партнираме много добре с органите на реда, с други учреждения също, така че все повече мрежата от камери на територията на град Русе да се увеличава и да се използва в полза на хората на града. На видеозаписите, това, което имаме като материал, се вижда момента, в който едно лице изважда два чувала, след това ги разнася на известно разстояние, след което чувалите ги виждаме разпокъсани и разпилени около дървета и в пешеходна зона.